droid. Un empty source. Dale. Visla. Mission bize not okuyacak kaç tuttum. Ne kadar size vuruşlamayın kamu CS'a. Ama neden o zaman topu ya volite? Imam takav problem. Трябва нещо да ми е светло. Аха, добре, окей, така. Еха! Отказвам си АВП. За малко. Okay. ¿Cómo te gram Naitala? Mapa. Ojo, ojo. Oja, de misi. Okay. Oja. Хе, как ми влезе то в гръб. Но все пак. Айде бе! Сега тук ще влеза. Е така. И е така, дъбъл кил. Дайте ли как се прави? И ги изнасилваме. Ах! Ох, ох, ох! Е, фак! Фак, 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 фак! Това не трябваше да се случва. Здравейте хора! Да. Ходам до... до магазина. И... се забавих, съответно. И да. Продължаваме с CSORS. What the fuck? Че си влезем пак в Deathmatch. Така. Окей, пак емка. Съответно. Аха! Аха! Педал! Педал! Аре, мри, бе, педал! Окей. Едва медвам игра с 30 FPS. И да. Фак! Аре, мри, тапак! Фак ю, бе! Ай, умирай в кофите, бо, колко скапам. Ох! Умри! Педал. Ох, хора, че нека пак педерас ми звъни. Ох, хора, прекаляват.
тия маумници и хора, маумницита, маумници. Факю, мен ме разгромиха тука. Мен ме наприха си барам ушите тия маумници. Ай, дръзна се вече хора. Ай, умри бе, педал. Ох, тука са прота. Хетрик, аре, педал. То голем. Умри, бе! Умри! Умри, умри, умри! Умри, ще ландигна. Ох, бе, педал. Виж, измрете ли, бе, ще измрете ли, бе, бокуци скапани. Ох, леле, ох, леле, ох, леле, ох, леле! Фак! 6 от 13! Писна ми, бе! Бе, писна ми, бе! Дебани! Дебай, педала скапан, дебо. Педал скапан. Умри! Умри, ти умри. Умри, то умри. Аре, умри. Умри, бе, умри, бе, умри, бе, умри, бе. Умри, бе, дете, бе. Умри! Педал. С две. Умри! Да умреш. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. Моля те, умри, бе. О, хора! Тота панар. Глей го, глей го, глей го, глей го, само си спами. Умри, бе! Фак! Педал скапам. Ох! Дей, тия скапани слушалки. Само се запих. А винаги го забравям това паузиране. Хора, тия маумници прекалява да ми пишат. Ма нема да има отговорам. Умри бе, умри бе. Да... Ох, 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 ох. Умри, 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 умри! Умри, че... Не знам. А, хора, това беше. Дро ми хареса и бай-бай.